Намира се в красивия черепишки манастир. Многократно ошаряван през турците, запазен, реставриран, прекрасна куйма горе в скалите. Това са сградите на манастира. Запазено всичко много хубаво, или по-скоро е прекрасно реставрирано, отколкото запазено. И отзад се виждат красивите скали и реката долу Искър. Христо Ботев идва от тук, в смисъл не Христо Ботев, последната част на четата му е последния бой, но остатък от четата му някъде съвсем близо от местността Рашов долу до манастира. Иван Вазов идва от тук, Леко Константинов. Прекрасно място.